Здравейте, приятели! Здравейте, любители на красотата и наивън! Кампания октомври 2023 година. Имам една малка поръчка и в нея ще видите предимно това, което сте прочели в заглавието. Независимо, че е малка, надявам се да е много приятна. И ето го зайчето. Също така имам поръчка и на лосиона за тяло Rhea Pulse. Сега излезе на цена 7 лева, което е много приятно. Само че погледнете, че вече е 125 мл. Така, още от начало ми се видя с по-различна форма. Поръчала съм също така и крем за крака. Той сега е на оферта. И другото, което има в кашончето, това са 4 дифузера. Това си избрах за подарък от точките, които събирахме в продължение на 3 месеца. Другите неща не ме привлякоха. Имаше много парфюми, козметика, но този дифузър сега е на много висока цена и беше единствената така предметна награда, която можех да си взема. Трябва да имам мостра на новият от кампания ноември Attraction Awaken. Това е дамският. Само че в момента не виждам къде е мостричката. Може би е паднала и се е залепила за нещо друго. И сега нека да разгледаме зайчето. Много е красиво. Да, понеже ми е за подарък, мисля да не го вадя от опаковката. Да ви призная, очаквах нещо по-маничко. Ух, кафе. О, чудесен. Аз доста почаках, докато го взема. Колебаех се, беше в нетна оферта. Миналия път дори беше цели 4 лева по-евтин. Ето го и тук в каталог. Но докато се начудя го взимам ли за подарък или не, изведнъж стана 45 лева. Разбира се, с една по-добра отстъпка се взима на що-годе приемлива цена. 100% полиестър, около 20 см височина. И според мен е по-висок от 20 см. Без ушите може би е 20 см. Много е пукъв, хубав, прекрасен е. Надявам се и на вас да ви е харесал. Така, дифузъра. Дифузърите вече страшно поскъпнаха. Сега 32 лева в каталог. Ето този зеленият е. Аромат, босилек, розмарин, черен пипер. Стимулиращ се води. Зелен, свеж, пикантен. Нека да отворя поне един да го видя какъв е. Има доста плечки. Ето това е шишенцето. Сега в момента имам един друг ароматизатор. Или направо пък този я си го сложа. Хайде да го отворя до край.
Всъщност до края на видеото точно това ще правя. Ще отварям дифузера, за да го видим какъв е. И да призова тези от вас, които желаят да се регистрират в Avon и да бъдат в моя екип, да го направят на линковете под видеото. Може би има някакъв друг начин да се използва, но в момента се сещам само за този. Така. Не знам доколко се вижда вътре, така сякаш е леко зелена течността. Доста зелен аромат, да си призная, може би по-скоро ще за някакви такива спа стаи. Релакс по-точно. Имам доста клечици. И ето го и дифузърът. В каталог пише: създай своето специално място с аромати за дома, които съдържат етерични масла за ароматерапия. Съдържание не виждам в кутията. А всъщност тук имаме един доста голям лист. С много ситни букви, разбира се. Така е на български. И тук имаме съдържанието. Ароматни масла. И така. Това беше моето малко видео. А, ето я мостричката. Благодаря ви за това, че бяхте с мен и да ви пожелая един приятен слънчев ден и до скоро виждане!